7 хранителни дефицита, които са изключително често срещани, част 6-та. Ако сте изпуснали предишните видеа, може да ги видите в профила ми. Шестият изключително често срещан дефицит, това е дефицитът на витамин А. Витамин А е основен масно-разтворим витамин, помага за формирането и поддържането на здрава кожа, зъби, кости и клетъчни мембрани. Има два различни типа хранителен витамин А. Предварително образуван витамин А. Този тип витамин А се намира в животинските продукти, като месо, риба, домашни птици и млечни продукти. И вторият е провитамин А. Този тип се намира в храни на растителна основа, като плодове и зеленчуци. Бета-каротинът, който тялото превръща в витамин А, е най-често срещаната форма. Повече от 75% от хората получават повече от достатъчно витамин А и не трябва да се тревожат за дефицит. Въпреки че е много важно да се консумира достатъчно от този витамин, твърде много предварително образуван витамин А може да причини токсичност. Това не се отнася за провитамин А като бета-каротин. Високият прием може да накара кожата ви да стане леко оранжева, но този ефект не е опасен.